Европейската комисия представи допълнителни препоръки за отварянето на европейските граници, които бяха затворени в средата на март заради пандемията от COVID-19. Комисията препоръчва вътрешните граници на Съюза да бъдат отворени до 15 юни, а външните европейски граници да останат затворени за пътувания по несъществени поводи до края на месеца. Според комисията за сега не е възможно преминаването на външните граници да се възстанови напълно заради различната епидемична обстановка по света. Комисията предлага да се създаде общ списък на сигурните чужди държави, основан на ясти показатели и на данни от Световната здравна организация. Според Еврокомисията, сигурни следва да бъдат у нези държави по света, където епидемичната обстановка е сходна с положението в Европейския съюз. Предлага се списъкът да бъде постоянно допълван и от него да отпадат сигурни държави, където епидемичната обстановка се е влушила. Комисията предлага на граждани от сигурни държави да бъде отказван достъп до Европейския съюз, когато се прецени, че създават заплаха за общественото здраве. Според Европейската комисия е необходимо за напред пътуванията на международни студенти да бъдат възприемани като основателен повод за допускане през границите на Европейския съюз. Те предлагат още от 1 юли да отпаднат ограниченията за пътуване до съюза на граждани на Албания, Босна и Херцеговина, Косово, Черна гора, Северна Македония и Сърбия.